аз слизам, ти вървиш зад мен. Оха, добър ден, хора, аз съм Ръфа. Днес ще покажа как аз правя по моя начин, по-тежкото око. Сега, който е добър в това да го направя, но аз не съм добра, но все пак искам да се опитам. Така, гледайте хубаво, аз няма да гледам към вас. Тук имам едно огледалце. Значи не съм чак толкова добра в нанасянето на очна линия. Значи на едното ще направя, на другото не. Така. Значи не съм нанесла добре. Значи. Така. Аз използвам някакви извивки. Така. Първо правя. Хващам от долу. Отдолу. Така правя още една. Може да не стане чак толкова. Нали казвам, така трябваше да дръпнем, но няма. Може да издърпете от четене. Сега това по друг начин ще направя. Значи срочна ваканция. Това е по друг начин, както виждате. Аз съм някой зло. Ето как се получи това. Ето как съм направила това пък. Прекнах си в ухото със срочна линия. В ухото. Така, сега това е от мен. Сега ще направя друг видеоклип. Може да изчакате да пусна този и другия, но съжаление в момента да започваме да се подготвим с другия видеоклип. Така че, чао! Bye bye!